Быстрее! Миров, ще станеш на гъс, бате. Миров, вижте вътре, Миров. Слави, ела, гледай, бе. Шо ти, кво стана, бе? Газ напред! Стой, не преки да връщаш! Е, това е трябва, бе! Това вече няма кой да ти избави! Добре, хайде! Това отпукъчна! Това се отвежда вики, това е кърво подняло! Три въжета и една лебе! Напролет ще види, бе! Това е напролет! Вито ще се види за няколко години, кога го се сприем! Няма преди му гуми! Археологите ще го намерят като камерел! Витар да минава! Дали? Ай, ще го вадим ли, Миро? Кой ще го даде?